Stop. Allora, sostenere il teaser. Aide, e va, e vado a spellare. Cadesci, cadesci. Se le dà nessa stella, te teaser. Mi sembra un po'. Buone, Yagi svalete te, Yagi svalete te. Sprete. Pazzu. Как воро прямо? Тихо. А то с другим, а то с вами. Ай, бать, как на сервизе стонал малек. Вели. Вържи готово, е. Вичи, за те ваше колега, не бе. Бегай! Стрела, бей. Бегай! Бегай! О, в тупак. Кофт. Защо показа средни пръсти и обиждате полицията? Еми, защото не харесвам полицията. Не харесва ти полицията. Колеги, аз не виждам нищо. Не внимаваме с една тема. Еми, защото не ги харесвам. Защото искат да му убият. Убият сте? Не, не, вие искате да мене. А, кога съм искал да ви убият? Ами, всеки ден, като видите полицията, ма стрелят. Ма изобщо не е така. Да, да. Добре дошли, заеди си кой път в клип. Ага, ама за първ път идвам. А, сигурно. Може и така. Много следно е. Може и така. Като се аз за първи път съм, аз не знам, аз вътре съм още как аз. Ама просто ми дойде отвътре да се поиразва. Е, не трябва да се подиграем. Е, да пос... Някой се револвери с... Това не са ли бобове? С револвери бяха. Това не са ли бобове? Къде са тя с револвери? Бе, вате, толкова ти знах поне сигурно 6 пъти. Ааа, какво сте от глави? Как стана това, бе? Предам се. Предам се. То какво сблъска, колега? Имате право да намочите всичко, което кажете, може да бъде използвано до съседната зала. Ако стане невидим и отлете, ще ме засърдите ли? Да. Това, толкова видим, бе. Бързо, бързо, бързо. Давай, бягай. Брат, някакъв видим, бе, колегата. Зай, бе, кой? Соня с панамерата. Дай ме на къде, тако. Къде го видим вът? Ами... На токота, на моста го видим. Да, връща се, връща се, връща се. Колеги, то го оставам в килиите и идва. Стреля, стреля, стреля по... Сега ще го причекам, тук и майка му е бам. Аз... Кой колега стреля още? Връща се, връща се, връща се. Тук. Колеги, оставам сера, този в патрулките, идвам. Оставя го в килиите. Помощ, помощ на апартаменти, репо. Стреля по... Излизате от кръта, рестарт, минута. Буре с минута, буре с минута. Не убейте го, си губи пистолет. Мене, оцелях. Солиха ли на колега? Браво, браво.
Едина колега падна, колега падната. А, ще му взема оръжието да не ги изгуби, че ще има. Една минута да свален, буря, свален, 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 един свален. Колега, извинявай, не знаеш си вътре. Кома, колеги, два пъти целена. Той колегата толкова зле да иде там при стрелбата, той падна. Колеги, модерното дете е тука. Не. Извините, добре. Ще ми измъква той друг колега. Той е черния. Той е черен, къде е картофа, бе? Къде е картофа, бе? Защо те измъкна, бе?